Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Светлин Димитров и днес смятам и днес смятам малко да се поразвивам в Майнкрафта. Така, нека да започваме. Така, днес смятам да покупа малко... Или не. Днес смятам да се видя малко фермата. Тия кокошките, които миналия епизод ви бях показал. Това го бях обрал. Тръстиката. Взема още. Взема още един рубин. И да се развия на някой селянин. Охо, тук колко бързо. Сте. Колко имам? 33. Това е. Не, 44 ми трябва. 2. Това е то. Готово, събравайки. И сега ще взема още един нов рубин и ще събирам. Всъщност, смятам да събирам 3 рубина да ги направя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О. Тук що е щупено. Дай ще го доучупя. Чили 7 трябва да събера. 7, 14 има в още на... Къще е то точно толкова трябва за един Enchanting Room да се направят по-модерните. Ще ви покажа в един епизод как се прави. Трябва само да намеря диаманти, естествено. Ето, така и сега започвам това, така и... Опа, цъкам 10 бутони, готово. Това по 10, така. Колко взех? 44, готов съм. Опси, лагна ми. То постоянно ми лаги нещо и аз не знам защо. Те тук някакви снасят яйца постоянно. Ще го взема. Готово, заключи ги отново, за да не могат да се измъкнат. Те са гати малките, химчи са малки химчи прескачат, ето е голямата глупост в Майнкрафта. Че те могат химчи да прескачат, аз как иначе да ги фащам. Също с днеска смятам малко да половя рибка. Да взема 10 риба за още един емералд. Не, малко ще покопам, само да менкам с това офертата. Тръжве. И ми дай оферта. Готово. Взех си един емералд. Така, сега... Да, малко ще отида и ще покопам. Трябват ми диаманти. Тук един път ми се беше случило в моето оцеляване. Хем, че имаше един такъв, който даваше 5 емералда с 2 диаманта. Ти беше доста готино. Това се го вземам. Аз примерно пика тук някакви неща, за да ми дадат XP. За да не ги пика. Ето, сурово. Аз имам са цел да ги размножавам, за да си вземам... Имам тук още един, който предлага рубини. За тях. Мисля, че 14 или 15. Пак ще проверя колко трябваше. Това беше пораснало ли? Не. Малко е. Тук е кладеница, в който по случайно ступнах долу. Чакай. И всички убият и ще ми дадат. Аре, вече ми засече. Какво ми даде? Колко? Значи едно ме е дало и малко яйца. Те яйца сега ще ги използвам там. Знам, че се използва за тиквен пай, но... Искам малко тук така да има. Аре, бе! Оцелям нищо! Бах ти му етап. Сега някъде 10 минутки ще покопам. Да, нямам се да открия диаманти, но ми трябват.
Ето, тук съм се направил 5 купчета за динарям голема, ми трябва ти квас. Заради това казвам, че скоро ще почна да правя пътешествие. Тоест ще правя експедиция за тикви. То тиквите се намират в джунглата. Пък тия джунглата... какао зерна може да взима от джунгла. Наблизо някъде бях видял джунгла. Ама забравях в коя посока беше, за жалост. Аз бях открил до моята мина една друга мина. Сега смятам там да продължа. Тоест, няма сега много да копаме да търся там диаманти на моя слой, който... Той е 7 слой, ако не знаете. То ви няма откъде да знаете, да сега започвам да снимам. Аз определено на 7 слой скопам и там намирам добри неща. Тая мина, която бях започнала, е доста богатичка. Доста желязо намерих. Хемче, ако изключим, че направих 5 купчета и ми станаха още 32 желязо. Като изключим, че направих броните, които стоят още 32 желязо. Като изключих, че направих накованията, която иска 36 желязо. Доста желязо и то е само от жето и желязо, ето е тази мина. И даже ето тук така бях намерил още една мина. И даже не съм започнал да вземам желязо от нея. Копах към моя слой, към 7 слой, там намирах доста хубави неща. Ето тук има пак. Сега само като изляза ще имам някъде 15 или 20. Се така става. Ето, гледайте само колко доста. И само от едно обиране имам 11. Да. Ей, гледай, там има още. То направо тая мина е супер. Дам си горе на едно. Ето, дори да изглежда, че едно има. Ето, супер. И дано някъде това да намеря диаманти, аз стоино се надявам. Ако намеря тук някъде диаманти, аз много се закефя. Да, по-добре, ето тук така да си ги постоянно да не искаме да гледам колко имам. Ето, 17 се събрах. Се оглеждам за още, че съм сигурен, че има. Ето там има. Чакайте малко, ето тук така бях го запушил, но може ето тук така под лавата да има. Просто това ме дразни да го махна. Ето където бях запушвал лавата, исках само да видя дали има нещо под нея. Аз заради това я запуших. Но се надях да има диаманти под лавата, така ми се беше случило един път. Няма. Ой, не. Не умирам. Да, аз съм на мирно. От втория епизод се пускам да си бъда на нормалното. Като съм на мирно и не мога да умра просто. Пеки, аз сега нямаш да умра. Спри сама лава. След това да започна да го махам. Ето, айронче. Фак. Спри се. Така. Ага. Почти е готово. Още малко и ще спре тази лава. И така ще... Чакай. Тук само просто малко работа свърша. Ето, сега да продължим. Трябва да спра тази лава. Коя е тази лава? Готово, спря. Почти. Трябваше с кофата да взема, но няма значение. Така и готово. И за възмездие ще се получа малко айрон. Ще го взема. Но толкова ги вземам. Възможно е до него да има диаманти, заради това ги вземам сега.
Аз се надявам да намеря нещо диамантено и да го енчантвам. Искам диамантено да енчантвам. Не искам, например, Iron, защото той с Iron меч, например, защото той лесно се чупи, няма смисъл. Когато го започва са кеф от моя меч, например, той се щупи. Какъв е смисъл? Ай, тази лодка още чум. По дяволите. Една кофа да лисна се на вода, кофа и край. Вече изчезна напълно. Да проверим имало ли е нещо, значи само Iron не е имало. Тук някаква дупка? Не. Още Iron. Силничко. 2. За малко до теля. Така. Тук май свършва това равинната. Аха. Или пък май продължава. Той пък свършва. Както идеш с проводата. Значи така. Защо си мисля, че има нататък нещо? Няма нищо. Добре, се връщам. Мале, това не знам как ще го спра. Кофа вода. Вижте, има там изоставена мина. Ай, стига, бе. Какъв късметлия съм. Изоставена мина. И тук крайно вероятно да има диаманти, защото ето лава обсидиан. Тук много лесно се намира диаманти, но нека да погледам там изоставената мина, която бях намерил. Която сега намерих, де. Мале, тук малко... Ето не съм го слагал аз, да, ето има. Изоставена мина намерих. Но ще трябва да приключим епизода. Сега смятам да се върна в къщата. Олеле. Добре. Значи супер. Там в останалата мина може да има четове, в които трябва да се прави някакъв маршрут, който да му ориентира. Сега как ще съм махнал тук? Та лава ме опътва, тъй че няма да я махам. Тук така. Само къде се бях изкатерил, ето така. И тук така продължавам надолу, да. Опа, обърнах се. Ето така. И ето 24. Айрон само за 5 минути. Супер, в следващия епизод ще ви покажа изоставената мина, която току-що намерих. Това е изумително, но по някакъв начин ще трябва да правя по някакъв сложен начин да се ориентирам, но да не умирам. Много ясно. И така. И това беше от мен. Аз бях Светлин Димитров. Да се надявам, че клипът ви е харесал.